Помогни си. Дейвид Уилкерсън. 1 януари 1981 година. Една от най-трагичните думи във всеки език е «Някой ден». Тя обобщава неосъществените надежди и мечти на цялото това поколение. Чуйте престрастения наркоман или алкохолик. Някой ден ще победя този навик. Някой ден ще разкарам този буклук от живота си. Някой ден ще се събудя и този кошмар ще ми се струва като лош сън. Някой ден ще бъда свободен. Чуйте младият, самотен, неумъжен човек. Някой ден истинската ми любов ще дойде в живота ми и ще прогони цялата тъга. Някой ден ще си седя до бумналата камина на свещи в ръцете на някой, който ще ме обича и ще ми помогне да преживея самотните нощи. Някой ден ще бъда щастлив. Чуйте разведения човек с разбито сърце. Някой ден ще намеря някой, който ме разбира някой мил, нежен, деликатен, някой, който ще избърше всичките ми сълзи. Някой ден ще намери истинската любов и ще бъда щастлив. Някой ден чувството на отхвърленост ще отмина и аз отново ще се смея и обичам. Някой ден. Чуйте този, който живее в привидно безнадежден брак без любов. Някой ден, някакси, ще намери изход. Някой ден ще намери онова, което търся. Знам, че там някъде има щастие и магия. Някой ден ще бъда свободен да последвам сърцето си. Някой ден ще намеря някого, който ще ме приема такъв, какъвто съм. Някой ден. Ако се вгледате отблизо, ще видите, че почти цялото човечество живее за този някой ден. Когато нещата ще се оправят, условията ще се подобрят, лошите времена ще изчезнат, а ще дойдат добрите времена. Изглежда си мислим, че онова, от което се нуждаем, е малко повече време, че някой ще дойде и ще направи всичко по-добро. Мислим си, че някой ден молитвите ни ще получат отговор, някой ден ще бъдем щастливи, по-святи, някъде, някак си, ни очаква чудото. Приятели, имам новини за теб. Някой ден никога няма да дойде, ако ти просто си седиш и се надяваш на някакво чудо. Няма да има рицар в лъскава броня, който да те избави от проблемите ти. Ако искаш молитвите ти да получат отговор, трябва да предприемеш някои стъпки. Ако чудото някога се случи, то ще бъде резултат от нещо, което правиш. Можеш да си седиш и да чакаш и да вехнеш или умреш в сълзите, самотата и депресията си. Идва време, когато трябва да вземеш нещата в свои ръце. Трябва да действаш. Това да седиш и да се надяваш и мечтаеш, може да бъде фатално. Четирима прокажени седяха извън обсъдената Самария. Сирийската армия беше решена да ги унищожи от глад. Тези мъже биха могли да умрат от глад, но те решиха да направят нещо за безнадежната си ситуация. Те казаха: Защо да седим тук и да умрем? Елате, нека се предадем на сирийците. Ако ни убият, просто ще умрем. Така че се изправиха и когато пристигнаха в лагера там, нямаше никой. Те намериха храна, злато, сребро, дрехи. Всичко за което можеха да мечтаят, защото Бог се беше намесил. Има нещо много трагично относно това, как повечето от нас живеем християнския живот. Толкова много сме се отклонили от Божията концепция за това, какво би трябвало да бъде живота. Въобще не живеем по начина, по който Бог имаше предвид. Вижте прилагателните, които Бог използва, за да опише живота. Той даде на всички вярващи изобилен живот, победоносен живот, обилен, пълен с радост, с самия Божий мир, който превъзхожда всяко разбиране. Ходене в светлина без никаква тъмнина. Пълнота, динамичен, наистина свободен, мъдрост, радост, благословение, наслада, сила, помазание, свобода, сигурност, спокойствие, победа. Сега помислете за негативните прилагателни, които християните си подхвърлят. Справене, депресия, страх, безпокойство, безсъние, самота, тъга, отчаяние, оцеляване, празнота, слабост, вина, Осъждение, изкушение, потиснатост, робство, издържане, съкрушеност, нервност, смут, прегорялост. Дори в най-големите си фантазии Бог нямаше намерение народа му да живее така, както живеем ние днес. Като че Бог е изоставил земята, като че Сатана взима всичко под контрол, като че един по един светиите ще бъдат изхъбени и отпаднат, като че депресията, страха и безпокойство са християнския път, като че християните са слаби лишени от сила и мощ, и са готови да се предадат на силите на този век. Живеем така, все едно си мислим, че сатана може да се домогне върху нас, ако пожелая, и може да ни ограби нещата, които Бог ни е дал. Най-верните измежду нас вече се изтощават и отслабват, дори силните се обесърчават. Не трябва да позволим това да продължава. Христос не каза, че ще се върне за църква, която е депресирана, обесърчена, победена, нервна, износена, опитваща се да се справи с живота. Той каза, че ще се върне за триумфираща църква, побеждаваща цялата сила на врага. Чуйте словото му. Викнете към Бога с глас на тържество. Псалм 47.1 Но благодарение Богу, който винаги ни води в победително шествие в Христа. 2 Коринтани 2.14 Пейте Господу нова песен, защото Той извърши чудесни дела. Неговата десница и неговата света мишца му спечелиха победа. Псалм 98.1 защото всичко, що е родено от Бога, побеждава света. И тая победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. 1 Йоан 5.4 Не, във всичко това отиваме повече от победители, чрез този, който ни е възлюбил. Римляния 8.37 точно преди смъртта си Христос застана на Терусалим, плачейки поради отказа на човечеството да разбере какво им беше дал Господ. Исус мълчаливо гледаше как множествата се разхождаха като овце без овчар. Стрехливи, отчаяни с разбити сърца, нервни. Трябва да е бил скептично настроен. Това е толкова ненужно. Биха могли да живеят в радост, мир и задоволство. И като се приближи и видя града, плака за него и каза: Да беше знаел ти да. Ти поне в този твой ден, това, което служи за мира ти, но сега е скрито от очите ти. Лука 19.41-42 ако погледнем назад, не ви ли се струва невероятно, че хората са могли да бъдат толкова слепи? Че са могли да ходят, прекарвайки живота си в такъв страх и депресия, когато Христос беше между тях, викайки «Елате при мен, ще ви дам почивка и мир, аз съм пътя, обърнете се към мен и ще ви помогна». Но не сме ли и ние точно толкова слепи, колкото у нези бедни души? Няма да дойдете при мен, да не би да получите живот. Не е достатъчно само да си доволен от вечното спасение. Някои християни си мислят, че това е всичко, което Бог ни е дал. Спасяваш се, а после издържаш до край. Още по-трагично е, че живеем в такава духовна мизерия, когато Бог ни е дал по-добри обещания от тези във времената на Стария Завет. Христос е получил служение толкова по-превъзходно, колкото и завета, на който Той е ходатай. Е по-превъзходен като узаконен върху по-превъзходни обещания. Еврей 8.6 защото за нас Бог промисли нещо по-добро. Евреи 11:40 Каква е тази по-добра подредба с по-добри обещания? Това Христос живеещ в нас, а не сред нас. Трябва да отворим очите си за величието Му в нас. Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете и да просвети очите на сърцето ви, за да познаете каква е надеждата, към която ви призовава какво е богатството между светиите на славното от него наследство и колко превъзходно велика е силата му към нас, вярващите, сила, която е според действането на могъщата негова мощ. Ефисяни 1.17.19 И колури, за да помажеш очите си, да да виждаш. Откровение 3.18 Царят на Сирия изпрати армия от кавалеристи и колесници и огромен батальон войници, и те пристигнаха в Дотан посред нощ, обградиха града, за да заловят пророк Елисей. И рече му слугата му, «Ах, господарю мой, какво ще правим?» А той отговори, «Не бой се, защото ония, които са с нас, въжат повече от ония, които са с тях». И Елисей се моли на Бог. И Господ отвори очите на слугатата, видя и ето хълмът бе пълен с огнени коне и колесници. Четвърто царе, 6.18.17 ние също имаме нужда да не отворят очите, защото имаме дори по-голяма сила. По-велики оне, който е с вас от този, който е в света. 1 Йоан 4.4 Вярвам, че е възможно да промениш живота си. Вярвам, че има начин да намериш живот на непознати до сега радост и мир. Мисля, че има три проблема, пред които трябва да се изправим. Три стъпки към новия живот на сила и мир. Трябва да научиш веднъж завинаги, че щастието ти не зависи от някой друг защото две злини сториха моите люде. Оставиха мене, извора на живите води, и си изсякоха щерни, разпукнати щерни, които не могат да държат вода. Еремия 2.13 Тези две злини са причината за цялото безпокойство и бъркотия днес. Вече не търсим Бог за помощ. Обръщаме се към хора, съпрузи, съпруги, приятели, служители, съветници, психолози. Съпругата очаква съпруга и да я направи щастлива, да прогони тъгата и да задоволи нуждите й. Съпругът е емоционален инвалид, изцяло разчиташ на жена си, надявайки се, че тя ще задоволи вътрешните му нужди. Други тичат от един съветник при друг, от книги до касетки, семинари или доверен приятел. Непрестанно търсим точния човек, правилната дума, правилното окоръжение. Важно е да си схватлив, да се предадеш на твърда доктрина. Но има някои неща, на които никое човешко същество не може да ви научи. Има кризи, от които само Святия Дух може да намери изход. Понякога никъде в човешкия мозък няма отговори. Тогава Святия Дух трябва да ни научи как да излезем от тази криза. Трябва да се обърнем навътре и да се затворим за всички външни гласове и крясъци. Ето ви доказателството. А колкото за вас, помазанието, което приехте от него, остава във вас и нямате нужда да ви учи някой. Първо Йоан 2:27 защото Божието глупаво е по-мъдро от човеците и Божието немощно е по-силно от човеците. Първо Коринтияни 1.25 Нещата, които Бог иска да направи за нас, все още дори не са дошли на ум на мъдрите светски съветници. Каквото око не е видяло и ухо не е чуло, и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тия, които го любят. Първо Коринтияни 2.9 Те ни се откриват от духа в нас – Бог ни ги е открил чрез духа си. След като нещата, които Бог е приготвил за нас, дори не са дохождали на човешки ум, как може някой човек да ми каже онова, което не знае? Защото кой човек знае, що е има от човека, освен духът на човека, който е в него? Така и никой не знае, що е има у Бог, освен Божия дух. Първо Коринтени 2.11 Не съм против това християни да търсят добри съвети. Не съм против християнската психология, но за нищо от това дори не се струва да говорим, ако не води човека до тази абсолютна истина. Никое друго човешко същество не може да бъде твоя източник на щастие и мир. Тези, които разчитат на плътска ръка, копаят кладенци, които не задържат вода. Те непрекъснато се нуждаят от някого, който да налее съвети в тях. Но те не могат да ги задържат. Те са разпукани щерни. Решението на всичките ви проблеми може да бъде намерено само във вас. Не говори за безбожния човек, а за възстановения човек, завладян от Христос. Един от най-важните стихове в Божието Слово е Йоан 4.14. А който пие от водата, която аз му давам, няма да ожеднея века, но водата, която ще му дам, ще стане в него извор на вода, която извира за вечен живот. Ако някой вярва в мене, реки от жива вода ще потекат от отробата му, както рече писанието. Йоан 7:38 Живата вода ще бъде в него и ще потече от него. От къде? От най-вътрешната му част. Нека ви докажа без сянка от съмнение, че всичко, от което се нуждаете в този живот, вече ви е било дадено, когато Христос заживява в вас. Той живее в нас с цялата сила за всичките ни нужди. Понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на Този, който ни е призовал чрез своята слава и сила. 2 Петрово 1.3 Дано Бог на нашия Господ Исус Христос, славния Отец, ви даде дух на мъдрост и на откровение, за да го познаете. Ефисяни 1.17 И колко превъзходно велика е силата му към нас. Ефисяни 1.19 Дано ви усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като действа във вас това, което е угодно пред Него чрез Исуса Христа. Еврей 13.21 а на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, Ефисяни 3:20, за да ви даде според богатствата на славата си да се утвърдите здраво чрез Неговия дух във вътрешния човек. Ефисяни 3:16 И като ни възкреси, тури ни да седим с Него в небесни места в Христа Исуса. Ефисяни 2:6 и ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исуса от мъртвите, то същият, който възкреси Христа Исуса от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който обитава във вас. Римляни 8.11 Знам, че в мен има някаква велика, неописуема сила. Чувствам я. Тя чака да излезе. Това е чувство, че експлозия от величие може да излезе от мен. Знам, че духа знае всичко и вижда всичко и че само той има отговорите, от които се нуждая. Знам, че не трябва да ходя при хора или при никого извън себе си. Знам, че трябва да си помогна. Всеки, който нарича Христос Господ и който може да му се довери, има святия дух в себе си, който може да направи живота му изобилен и радостен. Затова ви уведомявам, че никой, като говори с Божия дух, не казва да бъде проклет Исус и никой не може да нарече Исус Господ, освен със Святия Дух. 1 Коринтияни 12.13 По това познавайте Божия Дух. Всеки дух, който изповядва, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога. 1 Йоан 4.2 Вие обаче не сте плътския духовни, ако живее в вас Божия дух. Но ако някой няма Христовия дух, той не е негов. Римляни 8.9 Наричаш ли Исус Господ на твоя живот? Не можеш да вярваш на Христос, докато духа не живее в теб. Не трябва да очакваш някакво чудно чувство или специално откровение, ти си готов да ходиш в пълнотата на Духа в момента, в който изповядаш Исус за Господ и го последваш напълно. Онова, което Духа може да направи за нас, изглежда почти невероятно, чуйте. И аз ще поискам от Отца, и Той ще ви даде друг утешител, за да пребъдва с вас до века. Духът на истината, когато светът не може да приеме, защото го не вижда, нито го познава. Вие го познавате, защото Той пребъдва във вас и във вас ще бъде. Йоан 14, 16, 17 а Утешителят, Святия Дух, когато Отец ще изпрати в Мое име, Той ще ви научи на всичко и ще ви напомни всичко, което съм ви казал. Йоан 14:26. А когато дойде Онзи, Духът на истината, ще ви опътва на всяка истина, защото няма да говори от себе си, но каквото чуе, това ще говори и ще ви извести за идните неща. Йоан 16:13. И ако живее във вас духът на този, който е възкресил Исуса от мъртвите, то същият, който възкреси Христа Исуса от мъртвите, ще съживи и вашите смъртни тела чрез духа си, който обитава във вас. Римляни 8.11 Така също и духът ни помага в нашата немощ, понеже не знаем да се молим както трябва, но самият дух тайства в нашите неизговорими стенания. А той, който изпитва сърцата, знае какъв е умът на духа, защото той ходатайства за светиите по Божията воля. Римляни 82627. 27 а ние получихме не духа на света, но духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари. Първо Коринтини 2.12 Оня, който не пожали своя син, но го предаде за всички ни, как не ще ни подари заедно с него и всичко. Римляни 8.32 Не знаете ли, че сте храм на Бога и че Божия дух живее във вас? Първо 3.16 И плодът на духа е любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милост, милосърдие, вярност. Галатяни 5.22 Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Ава, отче, за това не си вече роб, но син, и ако си син, то си Божий наследник чрез Христа. Галатяни 4.6.7 трябва да вярваме, че има Бог в нас и че Той възнаграждава тия, които го търсят. Еврей 11.6 Когото и вие, като чухте Словото на Истината, си рече благочестието на нашето спасение, в когото, като и повярвахте, бяхте запечатани с обещания Святи Дух, който е залог на нашето наследство, Докъде бъде изкупено притежанието на Бога, да бъдете за похвала на Неговата слава. Ефисяни 1.13.14 Готови ли сте да приемете тази истина и да действате според нея? Какво прочетохме току-що? То е в теб. Да успокои да води, да напътства, да те води в цялата истина, да ти покаже какво предстои, да те оживи, да изцели всичките ти болести, да ти помогне да разбереш всичко. Бог ти го е дал безплатно, за да ти донесе радост, любов, мир, търпение, доброта, себевладеене, да ти даде всичко, което беше обещано на Божия син, да възнагради усърдието ти, да ти даде свобода, достъп до Отец, да те заведе на място на тиха почивка и истина. Има само един начин да извлечеш тази сила, само един начин да започнеш да я използваш, за да промениш живота си. Не е достатъчно да спреш да се облягаш на плътската ръка. Не е достатъчно да имаш откровение за могъщата Божия сила в нас чрез Христос. Не е достатъчно да се покаеш и да вярваш. Не е достатъчно да изповядаш всички тези обещания. Не е достатъчно да практикуваш вярата си. Нито пък е достатъчно да постиш и да се молиш. Нито пък е достатъчно да ходиш насам натам и да се фукаш, че си бил кръстен в святия дух и говориш на езици. Не е достатъчно да правиш добро, да свидетелстваш, да, да четеш Библията си. Познавам така наречени кръстени в духа християни, които живеят мизерно. Някои се развеждат, някои живеят в прелюбодейство, някои са вечно самотни и депресирани, някои живеят в непрестанен страх и вина. Да говориш на човешки и ангелски езици не е достатъчно. Не е достатъчно да си даваш парите. Бог очаква от нас да направим нещо, което мразим. Говорим за Него. Планираме да започнем да го правим някой ден. Някои от нас мислят, че вече са го направили, но не съвсем. Всъщност да го правиш е тайната на Божията пълнота. Да го правиш отваряш люзовете на всички Божии благословения. Да го правиш носи нова сила мир и вяра. Бог иска абсолютно, категорично да му предадем живота си. Нищо по-малко от тотално предаване няма да донесе в живота ви силата и славата на Бог. Най-великото, най-върховно състояние, което човек може да преживее, е напълно предаден на Бог живот. Святия Дух може да живее във вас, но предали ли сте се напълно, така че Той да може да работи чрез вас? Когато повярвахте, Святия Дух влезе във вас. Когато се предадете, Той започва да владее. Колкото предадете на Духа, толкова ще запълни Той. Нито представите телесните си части, като урадия на неправдата, но представете себе си на Бога като оживели от мъртвите, и телесните си части на Бога като урадия на правдата. Предавайте себе си като послушни слуги. Слуги сте на оня, комуто се покорявате, било на греха, който докарва смърт, или на послушанието, което докарва правда. Римляни 6:13:15:16. Трябва да предадем онова, което най-много желаем, за да бъдем изцелени там, където най-много ни боли. Човекът, който желая да бъде богат и известен, повече не може да се справи с сегашното си състояние. Неговата идея да стане богат го кара да презира мизерията си. Той никога не може да бъде щастлив там, където се намира, докато не предаде онова, което желая най-силно. Съпруга, която се чувства окована в брак без любов и без пълнота, желая свобода. Тя мечтае за нежен, мил, любящ съпруг. Купне е за нов живот, за свобода. Тя никога няма да може да бъде изцелена от собствената си болка, докато не предаде онова, за което купне най-силно. Човекът, който живее само заради просперитета и повишенията, за това да бъде прият от хората купнеещ за одобрението на другите, живее в мизерия. Той никога не може да намери мир, докато не предаде своя дух на ненаситност. Нежениният самотник, живеещ само заради дени, в който ще се появи любовта, купнеш за партньор, никога няма да бъде изцерен от самотата си, докато не предаде онова, за което купнее най-много. Онова, за което купнееш, онова, което ти причинява болка. Предай го, положи го, започни да вършиш само Божията воля и изцерителна сила ще бъде освободена в живота ти. Също така трябва да предадем онова, за което сме най-прави. Защото каква похвала, ако понасяте търпеливо, когато ви бият за престъпленията ви. Но когато вършите добро и страдате, ако понасяте търпеливо, това е угодно пред Бога. Първо Петрово 2.19.20. Божията сила ще бъде освободена в живота ви в момента, в който се научите да предавате онова, което знаете, че е добро. Някой друг греши, вероятно го знаят. Плата възстава и протестира. Не се предавай отново. Не се остави да те тъпчат. Не се остави да те блъскат. Стой за това, което е истина. Когато можеш да преглътнеш гордостта си, да се смириш, да забравиш, че си прав и да се предадеш, това е растеж. Това е начина да отвориш люзовете на силата, мира и радостта. Научи се да страдаш, когато си прав и Бог ще те благослови с духовна сила. Мотивацията за предаване не трябва да е страх, а радостта от живота. Повечето от нас се опитват да избегнат греха. Опитваме се да се предадем и починим само за да избегнем ада и проклятието. Предаваме се, защото се страхуваме от Божия гняв. Но това е погрешният мотив. Трябва да се предадем, за да можем да живеем пълноценен живот от духа, така че да можем да участваме в Божествената му природа точно сега. За да можем да се научим как да живеем, а не само как да умрем. Грехът в твоя живот е пречката за изливането на цялата Божия изцерителна сила. Бог иска да го предадеш и да го оставиш поради една причина. Той иска да направи нещо велико в живота ти. Иска да се придвижиш в нов живот на победа, славен мир и да бъдеш полезен. Ядосай се на греха си. Говори му, обяви му война. Кажи му, няма да позволявам повече моя грях да ме ограбва от всичко, което Бог има за мен. Бил съм роб достатъчно дълго. Той е спрял духовния ми растеж за твърде дълго. Искам да бъда свободен, Господи, махни го от мен. Отговорността е в твои ръце, съдбата ти е в ръцете. Можеш да имаш силата му. Бог вече направи всичко, което можа. Всичко, което той очаква, е пълно предаване. Помогни си.